Ако вече сте направили първата крачка да дадете място на миналото, сега е време да се върнете още по-дълбоко към себе си. Към онази част от вас, която никога не е била счупена, а само забравена някъде. Настанете се удобно и си позволете да се отпуснете напълно. Затворете очи. Поемете бавно дълбоко въздух и издишайте. Още веднъж така. Вдишвайте спокойствието и издишвайте всичко, което тежи. С всяко издишване тялото се отпуска все повече. Отпуснете челото, очите, челюстта, раменете, гърдите, корема. Позволете си да бъдете тук сега. Насочете вниманието си към сърцето. Представете си отново онази топла светлина в гърдите ви, но този път я виждате по-дълбока, по-стабилна и не просто светлина. Това е вашата същност. А сега погледнете. Пред вас стои вашия вътрешен образ. Вие самите, напълно спокойни, уверени, цялостни. Разгледайте тази версия на себе си. Как стои тя? Как диша? Как се усеща? Тази версия на вас не се съмнява в стойността си. Тя не търси одобрение от другите. Тя не се страхува да бъде отхвърлена. Тя знае коя е. Сега бавно се приближете към тази версия на себе си. И позволете тя да ви каже нещо. Може би ще чуете думи като винаги сме били достатъчни. Не е нужно да се доказваш. Любовта започва от начина, по който виждаш себе си. Позволете си да приемете тези думи като истина. И си представете как тази уверена версия на вас се слива с вас. Става част от вас. Тя се връща у дома. Почувствайте как вътре нещо във вас се променя. Става по-спокойно, по-стабилно, по-уверено. Насочете вниманието си към всички онези моменти, в които сте се съмнявали в себе си. Не ги отхвърляйте. Просто ги вижте.
Разгледайте ги. Усетете ги. Застанете настрани от тях и нежно кажете на себе си: вече не нося тези съмнения. Избирам и виждам себе си с уважение. Избирам да се ценя. С всяко издишване си представете как старите съмнения се разтварят. Като мъгла, която бавно изчезва. А на тяхно място остава яснотата. Вие. Вашата стойност. Вашето присъствие. Сега си представете как около вас се създава ново пространство. Пространство, в което вие се уважавате, вие се чувате, вие се поставяте на първо място с любов. В това пространство не е нужно да се борите за внимание, не е нужно да доказвате, че заслужавате любов. Любовта е естествена и тя идва към вас. Защото вие я носите в себе си. Кажете си: аз съм източник на любов. Аз съм всичко, което трябва да съм. Привличам хора, които ме ценят. Почувствайте как тези думи започват да се настаняват във вас. Не като мисли, а като усещане, което остава. Постойте за няколко тихи вдишвания така. Почувствайте тялото си, дъха си, сърцето си. Вече не търсите стойност отвън. Вие я носите в себе си. И от това място започва новата любов. Тя започва с любовта към нас самите. Поемете дълбок, спокоен дъх и когато сте готови, бавно отворете очи. Вземете това усещане със себе си и го задръжте. То е началото на всичко, което предстои. Ако сте се почувствали по-добре и свързани със себе си след тази медитация, ще се радвам да се абонирате за канала, където можете да намерите различни видеа, по-задълбочени версии и серии с тематични медитации. Разгледайте галерията ми,
Ще се радвам да сме заедно по-често в нашето пътуване към себе си.